И така, твоя ден продължава. Иван Хиновски, енергийният експерт е на пряката ни линия. Здравейте, господин Хиновски, радвам се да ви видя. Надявам се и връзката ни да е добра, за да ви чуваме добре. Здравейте, благодаря за поканата. Здравейте. Вчера дойде новината, че Украйна е готова да купи реакторите на АЕЦ Белене. Как оценявате тази новина като една добра посока, в която България може да тръгне с решението си да продаде тези реактори за Белене на Украйна? Или има други, как да кажа, предпоставки, които трябва да се обмислят от правителството, преди да се предприемат такива категорични решения? Аз винаги съм бил на мнението, че ние не можем да направим в сегашното състояние на българо-руските отношения, икономически и енергийни, ние не сме в състояние да завършим този проект, защото нямаме национален капацитет от организации, специалисти и най-важното е възможност за гарантиране безопасността на тези съоръжения. Ние можем да ги построим, да ги монтираме, да ги инсталираме, но няма да имаме гаранцията на главния конструктор, който е много важно. Украйна е в коренно различно положение от България. Украйна беше част от инфраструктурата на Росатом. Те произвеждаха много оборудване, имат капацитета да докажат безопасността на техните инсталации и те могат с това оборудване, те могат спокойно да си построят, да си довършат техните атомни централи. Така че за мен това е За мен това е стъпка в положителна посока. Аз дори бях казал, че това е една от най-добрите новини за българската енергетика в последните 5 години. И продължавам да го повтарям. Добре. Ние се чудехме какво да правим това оборудване. Дайте сега, понеже разбира се, нормално е, има и друга гледна точка по темата. Има хора, които казват, че не трябва да се предприема това решение. Да направим едни груби сметки, абсолютно груби сметки. Вчера, когато се чухме с вас по телефон за това участие, ви попитах всъщност оборудването къде се намира към днешна дата. Вие казахте на площадката на Белене. Как се съхранява това оборудване? Колко плащаме, не знам на кого, но да кажем поне колко плащаме, за да го съхраняваме това оборудване. Колко години вече го плащаме? Да направим една груба сметка. Вижте, това е стандарт за съхранение. Има международни стандарти, също нормативи на Международната агенция по атомна енергия, както и на Агенцията за ядрено регулиране. То се съхранява при определени условия. То е, се омазва с защитни смазки, съхранява се под без пряк достъп на влага и светлина. Така че това е, аз съм убеден, че нека е спазвал всички стандарти и условия за неговото съхранение. Аз на времето, когато продавахме предишното старо оборудване на АЕЦ Белене, тогава бях изпълнителен директор на НЕК, ние направихме една специална мисия на Международната агенция от редица експерти от света, които направиха обследване на съхраняването тогава оборудване за Белене, което се съхраняваше повече от 10 години. То беше достанало 91 година. И казаха, че е абсолютно годно за влагане в нов проект. Аз обаче не ви питам за това. Да, разбрах ви. Важно е и това, което казахте, че се съхранява по определените критерии световни като стандарт. Питам ви обаче, това безплатно ли е? И на практика колко инвестира нашата държава години наред да съхранява нещо, което не е впуснато в изграждане, в действие, в реализация на този проект? Колко ни струва съхранението на тези реактори годишно? Вижте, това е не толкова скъпо, но не е толкова ефтино, защото там има охрана. Първо има редовна инспекция на тия съоръжения. Дали са завити, дали са обмазани изцяло, има ли нарушения на смазките по оборудването и така нататък. Значи, ние плащахме тогава по тези пари някъде между 300 и 400 хиляди лева на година. 300-400 хиляди лева на година струва съхраняването. Охрана и съхраняване. Да. Всичко това. От колко години имаме тези реактори? Дайте да припомним на нашите зрители. Аз не знам какво се случи. Камерата ви изчезна. Пуснете си камерата. Вероятно колегите това ви казват в момента. За да продължим. Чувате ли ме, господин Хиновски?
Връзката ли ни се разпадна? Можем ли да направим нов опит, колеги, да дадем минутка време, надявам се и по-малко от минута, някакви секунди, за да може да си довършим разговора с господин Хиновски. Много е любопитен този момент, наистина, толкова години наред, за съхранението на тези реактори, колко е дала нашата страна и на практика да оценим, след като експерти казват, че този проект няма как да се реализира у нас, почти невъзможно е, дали това наистина не е добрата посока, която да предприемам, а именно продажба на тези реактори на Украйна. Няколко думи ще ви кажа от вчерашната визита. От Атина президентът Владимир Зеленски потвърди наистина, че Киев е готов да закупи реакторите ни от АЕЦ Козлодуй. Сигурността в акваторията на Черно море също е била ключова тема и за визитата на министъра ни на отбраната Тодор Тагарев в Киев. За това ще си говорим след малко с следващите ни гости. Господин Хиновски вече е на линия. Господин Хиновски, стигнахме до там. 300-400 хиляди лева струва охраната, съхранението на тези реактори. Попитах ви от колко години да припомним. Имаме тези реактори, за да направим сметката колко пари са изхарчени до момента само за съхранение и охрана, защото тези реактори ние не ги ползваме. Ние получихме това оборудване след злополучен пети опит да се изгражда АЕЦ Белене през 2015 година, след като Атомстройекспорт ни осъди, ние бяхме платили, но това оборудване, но оборудването, тъй като спря проекта, не го искахме. Трябваше обаче да се платим цялата сума до края, за да го получим и го получихме. Някъде 2015 година получихме това оборудване. 2015, това са 8 години. От 8 години да. Плащаме по колко? Между 300 и 400 хиляди. Хайде ще ги сложа 300 хиляди. Това прави 2 милиона и 400 хиляди до момента за съхранение и охрана. Ако правилно, да. Разбира се, условна ни е сметката. Условна ни е сметката. Да, между другото, такива суми са условни, защото се променят заплати, персонал намалява, щатния персонал на предприятието и така. И не мога да ви кажа с по-жидност. След това има видео охрана на голям периметър и така нататък. А всичко има нужда и от поддръжка и така нататък, да. Да, така. Да, господин, да, Хиновски, да. За колко купихме тези реактори и сега това ли всъщност е един от големите въпроси, който по някакъв начин поляризира и политическите позиции по темата, за колко ще го продадем това оборудване? За колко го купихме и за колко трябва да го продадем? Значи, първо трябва да кажа изрично, да подчертая, че това не е цялото оборудване за АЕЦ Белене. Това е само ядрения остров. Това е 10% от бюджета на един бъдещ проект. 10-20% най-много. Ние сме купили само парогенератори, корпус, компенсатори на обема, главни тръбопроводи и друго оборудване, което е в така наречените ядрени остров. Това е 15% от целия бюджет на централата. Ние сме го купили за около 600 милиона евро. Ами да прича, бюджет на един проект отива някъде между 5 и 6 милиарда евро вече. Представете си каква малка част сме похарчили в момента за този проект. И ако трябваше да го завършваме, колко още трябваше да се доплаща? Да, а сега, ако тръгнем в посока и хипотеза, случва се сделката с Украйна, ще продаваме реакторите, каква би следвало да е цената? Първите политически заявки бяха цената да е същата, която ние сме заплатили за тези реактори, когато сме ги купували. Не, вижте, това са неграмотни становища. Вижте, всяко оборудване има... Хайде обяснете сега, да. Настарен. Вижте, има дискаунт рейт, т.е. е стояло каквото дори да си купите нова кола, след 5 години цената ще бъде по-ниска. Първо. Второ. Има оценки на степента на настарение на това оборудване. Има специална експертиза, би трябвало да бъдем международни експерти, както аз на времето направих, международната агенция изпрати 6 известни специалисти по ядрено оборудване. Те направиха инспекция на оборудването и установиха, че той има ниска степен на старение. Тук предстоят редица експертизи. В никакъв случай не може. Най-лошия случай трябва да се прилага дискаунт на цената на оборудването, както за всеки един автомобил, всяко едно оборудване. От друга страна, в обратна посока действа тенденцията към
поскъпване по принцип на ядрените съоръжения в момента в света. Би трябвало експерти да оценят сколко са нараснали разходите за изграждане, за оборудването на нова атомна централа и двете криви да се добре. Се поставят по някакъв начин. Да, да обобщим, господин Хиновски. Специалното отношение към... България е платила на Русия 1,2 милиарда лева за реакторите. И 2 милиарда евро. АЕЦ Белене, нали така? Не бъркам. Да. На практика... Всъщност това е курс евро. Около, добре, около. Да. От тази цена надолу ли ще падаме или това балансиране с оскъпяването на ядрените консумативи и там, както го определихте вие, които поскъпват, ще балансира и ще задържи цената по-нагоре? Лично аз би смятал, че тежък фактор, по-тежко отражение върху цената ще има дискаунта във връзка с старението на оборудването. Тоест по-скоро ще падне, няма да е висока. Ще падне по-скоро от тези 1,2. По-скоро трябва да падне с известен процент. Правите ли прогноза какъв е процента или по-скоро трябва да се изчака оценката? Мога да направя, но не сега е момента за това. Това би било вредно в момента да се говори, защото предстоят преговори. Да. Експертите ще си срещнат мненията, нашите и украинските експерти. Вероятно ще има и участие на експерти от международната агенция и би трябвало да има такива, като арбитраж да го нареча, защото ще има спорове по цената. Искам да ви кажа едно убийствено сравнение с предишното оборудване за Белене. Ние го продадохме по договор за 200 милиона, получихме само 70 милиона за това оборудване. Забележете какво се случи 2012 година. Извода какъв е? Че очаквам да имаме неприятни разговори по тая тема и в них случай да не получим сумата, която сме платили на Атомстройекспорт. Това е непостижима цена. Благодаря ви много, господин Хиновски, за този разговор. Надявам се да сме внесли яснота по тази тема. Ще видим тепърва как ще продължи да се развива тази заявка от страна на Русия и готовността от страна на изпълнителната власт да предприема такива стъпки за продажба на оборудването ни за АЕЦ Белене. Уважаеми зрители, една реклама и обръщаме поглед към казуса с мръсната вода в Черно море. Знаете, едно изследване, проучване на активни потребители така взриви общественото пространство, взриви и до някаква степен изпълнителната власт. И бизнеса обаче, защо? Ресторантьори пращат на съд активни потребители заради проучването за чистотата на Черно море. Очаквам Ричард Алибегов, председател на Асоциацията на заведенията, с мотивите защо ще предприемат стъпки да съдят активни потребители. Очакваме веднага след това и самият Богомил Николов от активни потребители, който да отговори на така, тази заплаха от съд. Ще ви припомним и какво вчера каза държавата. Разбрахме, че Здравното министерство започват съвместни проверки с активни потребители, като опровергават замърсяването на Черно море в контекста на евентуално замърсяване от Нова Каховка. Такива елементи в Черно море не са открити и морето от тази гледна точка е чисто. Продължаваме темата след рекламната пауза.